Здрасти, пичове! Добре дошли обратно в канала. В това видео отново съм ви подготвил една много брутална стойностна бомба. Именно ще си говорим за най-добрата Outreach стратегия, поне за мен, а именно LUM стратегията, като тук в това видео ще наблегнем над два метода с LUM, които може да използваме, за да outreachваме нашите потенциални клиенти. За който не знае, Outreach означава просто да се свържете с вашият клиент. И понеже аз говоря много за copy-paste съобщения, след като използваме LUM стратегията, ние ще се отличим от всички останали, защото няма да пращаме copy-paste съобщения, а ще обясняваме в видео. Така че, без да губиме време, нека да започваме директно с LUM Outreach и самите стратегии. Така, само ще си мръдна камерката ето тук. Така, нека започнем първо с какво е LUM. LUM е софтуер, в който записвате вашата камерка и вашият екран, както аз правя в момента, за да ви обяснявам в това видео. Outreachване на вашите потенциални клиенти използва се за пращане на репорти на вашите клиенти и се използва за да се свържете с клиента на малко по-персонално ниво. Когато клиентът ви види лицето и вие му говорите така по този начин и му давате стойност, той ще бъде много по-склонен да си запази среща с вас, защото иска да чуе това, което има да казвате, и съответно шансът ви да затворите самия клиент се увеличава. Как ще ни помогне LUM? LUM ще ни помогне като дадем максимално много стойност на нашия потенциален клиент в такова видео, както в момента се записвам. Както съм написал и тук, записваме LUM, като целта ни е да дадем максимално много стойност на нашия потенциален клиент, така че той да се чувства тъпо да не приеме митинга с нас. Като малко по-напред в видеото ще ви обясня и за една друга стратегия с LUM, която се нарича False LUM, в която няма нужда да записвате първо клипчето, за да накарате вашият клиент да иска среща с вас. Така, когато записваме LUM, какво описваме? Влизаме в уебсайта или социалните мрежи на нашия потенциален клиент и може да им направим безплатен аудит, може да наблегнем над проблем в социалните им мрежи, дори може да направим цялостна маркетинг стратегия за бизнеса, може да им обясним също така как рекламите им да перформват по-добре. Така че без да губиме повече време тук, нека да скачаме в MyRodaskata и да ви преведа през целият процес. Така. Как се прави LUM Outreach? Както може да видите тук, съм записал LUM видео, в който правим репорт на един от нашите клиенти, като тук сме направили репорт на какво съдържание ще качваме следващата седмица. Както може да видите, тук ми е лицето, това е съдържанието, което сме направили, и както може да видите в бакграунда, сме отворили Google Drive, която е споделена папка с нашия клиент, с когото работихме тогава. Та как да направите самия LUM? Записвате си екрана и камерата, давате стойност и запазвате среща с самия бизнес. Това е директната LUM Outreach стратегия, без да правите False LUM. Директно записвате си екрана, давате стойност на бизнеса и му го пращате като имейл или като студено съобщение. Като този вид LUM-ове са една идея малко по-неуспешни от другия вид LUM-ове, който ще ви покажа сега, който се нарича False LUM, и като цяло ви препоръчвам да използвате нея една идея повече, но си експериментирайте с двете стратегии, защото едната може да върви повече от другата, защото едната може да е по-успешна, а другата да е малко по-неуспешна. Така че нека да преминем към False LUM стратегията. Както може да видите тук, записал съм False LUM стратегия. Какво означава False LUM? False LUM накратко е, че правите скриншот на вашия екран и бекграунда е уебсайтът на вашият потенциален клиент. Изглежда ето по този начин. Това нещо го преправяте в Canva и го пращате на вашия потенциален клиент, като след малко ще ви покажа как точно да го преправите и какъв скрипт да използвате, когато го изпращате това на вашия потенциален клиент. Както може да видите, тук съм влезнал в сайт на клиника и съм направил просто един скриншот на моя екран, като в бакграунда има LUM. Това нещо го използваме и го качваме в Canva ето по този начин и го преправяме по ето този начин. Сега ще ви преведа през целия процес как да го направите това нещо, така че гледайте. Така, дубликираме страницата, махам го абсолютно всичко. Ето е тук моята снимка. Така, добавяте си скриншота тук в Canva, увеличавате го това на макс, така че да фитне абсолютно всичко. Ето по този начин. Така, след като сте го фитнали това нещо на екрана, следващото нещо, което трябва да направите, е да влезнете в Google, може да използвате и Canva, и просто да си намерите една тъмна снимка,
която да я добавите в вашата Canva ето по този начин. След като имате такава снимка, между другото намерете си снимка, която е с чист бекграунд, няма абсолютно нищо и е буквално просто тъмна снимка. След като го намерите това нещо и го добавите във вашата Canva, правите следното нещо. Вдигате го това ето така на макс, да ви запълни целия екран по този начин, след което отивате ето тук на Transparency. Намаляте транспаренсито на около 40%. Ето така. Така изглежда добре. И следващото нещо, което правите е, че просто добавяте един play бутон. Като отивате на Elements и аз вече предварително съм си го намерил и си добавяте един play бутон ето така по този начин. Като цяло може да си поиграете тук, това да го направите една идея по-добре. Аз ви го показвам просто по възможно най-бързият начин, но може да си играете като цяло, може да го качите този бутон отзад, да изглежда ето по този начин. Като цяло идеята тук е просто да накарате клиента да види, че сте направили нещо интересно и е една идея малко по-персонализирано спрямо него, за да може той да иска това видео. След като сте направили тази снимка, която ви показах преди малко, отиваме на Outreach и Script. Така, нека да започнем първо къде можем да го пращаме този Loom. Можем да го пращаме в всякакъв вид DM, като там е малко по-различно от скрипта, който ще ви покажа сега, но е на същия принцип. Може да го пращаме в DM, като това са платформите като Instagram, Facebook и така нататък. Всичките платформи, в които може да се свързвате с потенциален клиент, в които може да им пишете като цяло. Следващия метод, по който може да ги аутричвате с Loom е студения имейл. Като в студения имейл това наистина работи страхотно. И сега ще ви покажа и самия аутрич и как изглежда самото съобщение. Както може да видите, тук съм направил този имейл към другия ми имейл адрес като цяло, за да мога да ви демонстрирам как да го направите в това видео. И като цяло започвате с имейла. Subject line трябва да ви е наистина много добър, за да може да хване окото на вашия потенциален клиент. И самия скрипт изглежда по ето този начин, като искам да отбележа нещо тук. Не го копирайте това дума по дума, измислете си ваш скрипт, просто се водете по тази рамка, защото това нещо буквално го измислих за няма и 5 минути и просто го написах. Ако вие го копирате това нещо, може би хората няма да ви отговарят, когато им пращате имейли. Така че просто се водете по тази рамка и си направете ваш си скрипт. Така, здравей, тук слагаме първо име, попаднах на уебсайта ти, социалните ти мрежи по-рано и бях впечатлен от тук правите комплимент. Този комплимент трябва да е персонализиран спрямо вашия потенциален клиент. Ако нещо ви е харесал в техните социални мрежи, ако нещо ви е харесал в техният уебсайт, буквално направете им комплимент за това нещо, за да направите Loom още по-персонализиран. То не е Loom, по-скоро аутрич съобщението ви. След това им казвате, че сте направили супер бързо 5-минутно видео, като го слагате в скоби, за да знаят, че това няма да им отнеме повече от 5 минути, за да го изгледат, в което ти показвам как можеш да правиш повече продажби, примерно. Или как можеш да решиш проблем, чрез имплементирането на стратегията, за която говоря в видео. Пишете го това нещо, водите си като цяло по това и качвате скриншота, който направихме по-рано в Canva и ги питате дали желаят да го изпратите и че сте сигурен, че това ще им бъде полезно. Поздрави и вашето име като цяло пишете тук. Супер кратко информативно видео. Това накратко е Loom Outreach стратегията и за мен това е една от най-добрите стратегии, които може да използвате, понеже никой не използва тази Outreach стратегия. Дори някой да я използва, наистина хората, които я използват, ще са изключително малко и няма да са пренаситили пазара, както повечето хора в днешно време, които предлагат short form content. Буквално, ако това нещо започнете да го използвате, ще се отличите от 99% от хората, които са в SMMA. Така че това е всичко от това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако имате въпроси, пишете ми в Инстаграма. Също така не забравяйте да се абонирате за канала, споделете видеото с приятели и ще се видим в следващия клип.